Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Марто БГ с Блокер БГ долна. С него ще правим такива лампи. Покажи как работят. Сега ще ви покажа как работят. Може да ги знаете. Ето, светват. Сега ще ви покажа как може да си направите. Направите примерно 3 купчета и правите така. И така. После слагате така, слагате отгоре така. Слагате така, стики пистана. Ето това път не стана. Не ли се правиш по обратния начин? Не, точно така се правеше. Просто аз малко съм се объркал. Вече съм забрал как се правят тези лампи. Извинете, обърках ги. Не, точно така трябва да е. От много бързане така става. После слагате едно такова, надолу слагате такива. Съжалявам, много бързам, защото брат ми се прибра. Трябва да ставам, прави така. После слагате така за детайли, не ви говоря с друго. И просто, защо не светнаха и аз не знам. Тъй, че, чайте да пробваме сега. Сега ще пробвам, ако ни стане. Ето, не знам дали са същите, но гледам, че са еднакви са. И това, за сега това беше. Ще има още не се притесняйте. И чайте да го направим защото тези зомбита ме дразнат. Да горят там. Видали ендермана, човек. Сега ще ви покажа една много готина къща. Не знам как съм направил, а що има зомбита в нея и що съм забрал отгоре, не знам. Сега ще ви покажа едно нещо. Нали виждате, че няма нищо на тавана. Гледайте сега един фокус. Та-да! Има гостом. И така, сега ще ви покажа моето басейнче или паразалка. Правил съм го много отдавна. Ай, скачай вътре. Аз че се скоча. Алелуя! Много е тук. Знам. Ай се махаме тук, това ме мръсна. Това ми е водопада преди. Стига проваля клепо. Това е асансьор. Паше гледаме. Извинете, малко заседнах. Чакайте, малко заседнах. И те бива в асансьорите. Тук някакво нещо съм си направил, някакви легла. И така. Да се пак да не паднеш. Тук какво съм строил? Съжалявам. Кой е? Тук какво съм строил, някакъв приятел имам тук. Какво става? Гледай да ни гръмна тенчето. Това тук преди, като се радвах, като излезна новата версия с Quartz, се радвах като циганче на баничка. И веднага си построих хотел от Quartz, който нищо, за съжаление, все още няма нищо. Тук не знам кой. Това ми е измисления хамбар, демек. Има роботи, тук не гледайте това славата. Това е тук хамбара, някакво ви го показвам. Аз го гледах от едно клипче, ама този клип е различен. Аз го направих. Клипът е още по-различен. Тук гледах също още от един клип една къща. Ама аз се направих малко по-различна. Тук градинка. Тук това малко ми стана. Тук имам кученце, барио. Тук ще да бъде дил, няма кой да заключва. Тук ще да бъде TNT. За TNT-та гърмежи, ама домързя да го строя. Тук ми е изкуствената гора. Тя да падна в нея. Може се изгубите. Това тук преди като нямаше коне, това яздих, тъй че не се притесняйте. А сега като има коне, трябва да си намеря моя кон. Общо взето. Къде е моя кон, бе? Къде е то, бе? Ето го тук. Сега ще ви покажа, направил съм си и за коне такова препятствие. Сега ще ви покажа, то да не е влезна в пажината, бе. В пажината ли си, бе? Излиза от пажината, бе. Аре, идвай. Сега ще ви покажа. Съжалявам за лага, не знам защо лаги толкова много.
Чонковете ми са наред. Ще паузирам само за малко да си оправя. И пак съм тук, правих с чунковете. Сега ще ви покажа това, където съм си направил закончета. Чакайте малко. Той кон скача бая. Скача 4 купчета някъде. Така, само да го намеря. Ще ви паузирам само до когато... И здравейте, пак съм тук. Ето, открих го най-сетне. Сега ще ви покажа, не е много хубаво, това е Тромчо, Бокер го кръсти така. Тук прескачаш някакви тъпи препятствия, колкото да не е без хич. Това най-много ма кефи, гледайте сега, уху! Motherfucker, gentleman! Бах ти готиното! Да, знам, че се радвам като си един на паничка. Да, Бокер, какво щеш да кажеш? Тук се бях фана на един клик, човек манджа как се прави. И отдолу аз хич не чета коментарите, човек. И някаква манджа вика, и после гледам клипа, това не става, гледам клипа. Педерас, някакви такива му пишат отдолу в чата, това не е истина, това не е истина, някакви такива. В кончай чоп. Изостаната. Не ми трябваше повече. Махица тука. Тук уж фалшивия ми паркинг, много е готин. Тук ми е къщата, която... ще ви покажа къща на дърво. Не е на голямо дърво, да е, ма се да. Направил съм си цяла партийка от оцелотчета. Не е много на дърво, да е, аз съм си я правил. Гледайте, три котки. Едната умряла. Се опождат. Че да ги нахрана. Добре, айде. Че да ги вдигна се опудат. Защо не ме слушат, бе? Аз не искам да гледам. Не знам защо съм взел толкова много. Що не искате? Що не искат да ме слушате? Да не си влизал в друг ник да си ги опождал. Сигурно. Направи си нов. Слагам тук някакви... после следващата част, нека тук се любоват. Чайте да намеря капак. Аз когато го намеря, той ще отиде долу. Знаеш как мога да го измислим? Блокерче. Сега мялка ти, бе. Иде бъгва ти, бе. Така... Пишете отдолу на коментарите какво искате да строим ново. Само да не го